Защо Ocean City е една от най-предпочитаните дестинации за бригада от студенти? Ocean City, курорта гори, нон-стоп парти, чак до зори. Пърпъл музика, мен на здраве, балканско парти, сряда ни зове. Ocean City, или така нареченият от мен американски слънчев бряг, може би видяхте защо, е градът пълен с дискотеки, барове, плажове, млади хора, абе и баби си имаше. безброй неща, които можете да правите през деня и, разбира се, да работите. Всички тези активности привличат все повече туристи всяка година, което можете да се досетите какво означава. Ако не можете спокойно, аз сега ще ви обясна. С всяка изминала година има все повече отворени нови хотели, нови ресторанти, нови барове и нови дискотеки, което пък води до търсене на повече работници. Това означава, че шансът ви за намиране на втора работа е по-голям. През почивният си ден съвсем спокойно можеш да отскочиш с рентната кола до Ню Йорк или до Вашингтон, които са на 3 часа от Ocean City. Можеш, разбира се, и да останеш в Ocean City през почивният си ден, защото също ще намериш какво да правиш, като например да караш джет или пък да останеш и да се печеш цял ден на плажа. Само не дейте да забравяйте и за картинга, лунапарковете, аквапарковете, голф игрищата и какво ли още не. Вечерта съвсем спокойно можеш да си прекараш в някой бар или в някоя дискотека с жива музика. И една тайна от мен. Винаги се опитвай да почиваш в четвъртък, защото в сряда има много добро балканско парти в една от дискотеките. Като цяло мога да продължа да ви изреждам още хиляди неща, поради които да дойдете в Ocean City, но мисля, че това за сега е достатъчно. Не забравяй, когато се записваш, може да споменеш за мод код Никола20 и ще получиш намаление и ще се виждаме на всяко едно балканско парти до година, разбира се. И май това за сега.